Така, пичове, сега ще ви покажа, ако някой от вас желае да се запише за FIFA турнира. Не забравяйте, че има доста голям награден фонд, така че всеки, който разполага с PlayStation 4 и с FIFA 17, препоръчвам да се запише, защото ще има шанс да спечели доста добри пари, съответно, ако спечели. Така, първо, за да се запишете, естествено трябва да имате самата игра. Квалификациите се провеждат на 18 февруари. Така, момент са. Чакайте да намеря целият пост, за да мога да говоря по него. Добре, започваме. Тъй, сега сме тук, в PlayStation-а. И когато имате FIFA, просто давате ей така надолу. Давате на Events. И както виждате, може да цъкнете VLOL, ако естествено тук не ви се появил FIFA 17 PS4 Bulgarian Cup. Ако не, давате хикса върху него и чакате. След това имате регистър. Давате регистър и чакате. Чакаме. През това време отново да повторя, квалификациите са на 18 февруари, а финалите са на 25 и 26, като наградния фонд общо е 2000 лева. Така, чакаме да зареди. Ще сложа линк долу в описанието за хората, които го гледат в YouTube, за да проверят абсолютно всичко, да разберат как да играят един с друг. Естествено, трябва да си имате като приятели, защото турнира ще бъде онлайн и няма да има нужда да отивате до мястото, така че ще мога да си играете от собствената конзола. Сега идвате тук. Чакаме да зареди. И в момента ни изпрати в ESL. Трябва естествено да имате регистрация, след което давате логин. Влизате вътре. Сега ви се логнало. Естествено давате асет тук, няма какво да се притеснявате. Всичко е секюрно тук. Кога е турнира? Ами, вече казах, на 18 февруари са квалификацията, така че имате още 2 дена да се запишете. А на 25-26 са финалите, тъй че ще може да ги гледате на живо. Така, сега трябва да изчакаме да зареди само. Както казах, долу в описанието ще има линк към абсолютно цялата информация към турнира. И готово, давате ОК, конектва ни се акаунтчето. Auto-join at start time, естествено. То ви е показано по кое време започва, set up later. Виждате, старт сет 11.45 на 18 и завършва в 00. Така, даваме ОК. И сега чакаме. Готово! Registration complete. Това е, пичове. След което може да отидете на My Events. Естествено, ако искате, може да се отрегистрирате след това. Една секунда сега да го намерим къде беше това My Events. For Honor. Да, ето играта, то беше бъгнала. Яме, тук ли беше? Не. Ай, пичове, къде бяха евентите, бе? Ето ги, така. Отивате на Events. И тук Tournaments. Ето го. In Progress. Това тук седи. Чайте, това ли е моето? Или не? Това е на 15, не е моето. Окей, My Events, ето тук. Идвате на My Events. Виждате, 314 човека са записани. За първо място наградата е 1000 лева, тъй че може да си дадете зор и да се пробвате, защото 1000 лева не са никак малко. И това е, пичове. Надявам се да сте разбрали. Надявам се да има много хора записали се. Аз лично няма да участвам, просто ви показах как да се запишете, така че след малко ще се анрегистрирам и който желае може да влезе.